Давай. Ай. Аре, бе. Стига. Стига. 10:30. Да. Ало, тук нещо. Какво? 10:30. Какво? Какво искаш? Ама даваш ли газ до долу? За седите още по-лесно да върти кипията, аз за питика в седите. Иначе няма проблем за седите. И ще я флани, бе? Ай, Милко, втори опит. Стига. 10:30. Чук! Къде и 12 компресия, бе, човек? От 10:30 до 12 иска клапани сегменти. Нищо не иска. Иска да зоби. Дай. Стига. 11. О! 11! Вау! Самолет. Какво става? С гумичка тук ли беше, или вие слагахте? Там си, за оня другия на краник. Абе там си гумичката, бе, човек. Да? А, то той е за накраника. Тук и си за другото резба, тя тук ни хваща. Тя се остава без тегловност. Изпуска напрежение. Ус! Притеснява се. Какво си говориш? Е сега първия, две. Познай. Милко, готов ли си за последен тест? Дай. Стига. 8:30. Заради ти притръсва двигателя. Но като цял голф е чук. Просто... Няма колко говорим. Ние добре работите. Сега ще виж как се оправи. Утръкът, нали, другото. Да. Това знаеш как го правя? Само с бомбак. Яко. Айде да видим, да няма бака. Ти кой-то пеша?